Първия есенен ден, 23 септември 1150 над морското равнище. Топъл ден като лято. Много приятно време. Ще обядваме навън, затова масата и чадъра са сложени. Аз съм даже по-бански. Ето, обръщам камерата. Привет! Реших, че хубаво би било малко слънце за витамин Д да поема. Задължително шапка на главата. И даже сега ще отида да си взема шишето с вода, защото трябва и вода да се пие, човек да не се дехидратира. Разкошен ден!